твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Продължава ли инвестицията в жилище да е сред най-добрите, или пък вече наистина говорим за балон, който се е надул и предстои да се спука? В студиото са кредитния консултант Деян Василев и експертът в индустрията с недвижимите имоти Добромир Ганев. Здравейте. Здравейте. Какво се случва с цената на имотите в България? Питам ви в този контекст. Вчера си мислех, само биткоина от 2010 година е скочил повече, отколкото жилищата като че ли. Нищо много по-различно от повечето пазари в Европа или в Щатите. Имахме 15 месечен, даже в някои градове и малко повече период, в който сделките намаляваха. А от началото на годината вече има обратна посока. София, Пловдив, Варна, Бургас показват ръстове. Нещо, което беше неочаквано. Началото на годината казвате. Първото тримесечие спрямо същото към 22-а. Да, ние имаме други графики, обаче ще помоля колегите да ги заредят, които показват, че дори в края на миналата година вече е започнал ръст. София беше този точно ръст. Така. Да. Мисля, че ги виждаме в момента. Втори сме по ръст. Втори сме по ръст на жилища в Европейския съюз при това. Доколкото си спомням, данните, които излязах съвсем скоро от Евростат, не бяхме втори. Ставаше въпрос статистика от 2010-та. Може би виждате от 2010-та до сегашния период или миналата година бяхме някъде в средата на таблицата по ръст на цените на жилищата. Това е само за последното тримесечие. За последното тримесечие на 23-та, сравнено с последното на 22-та. Има много обективни причини, които както 2022-та и 2021-та, които бяха така доста силни години в този сектор, както и тогава, сега се натрупаха тези позитивни фактори. А именно ниските лихви, които всъщност останаха ниски. В България, мисля, че сме втори, доколкото си спомням, в Европейския съюз. Освен всичко друго, слабото предлагане. В период, в който се очакваха покачване на лихвите, много физически лица, собственици, изтеглиха имотите си с идеята, може би, при влизането на в еврозоната, цените да скочат и да получат по-висока. Не спекулативно, по този начин пазят богатството си. Няма нищо нелогично. Същото нещо се отнася и за инвеститорите. Миналата година, между другото, започнато ново строителство в повечето големи градове е с между 10-12 до 15-20% по-малко. Това всичко се отразява на по-малкото предлагане. Освен това имаме покачване на брутните възнаграждения в страната, което надвишава ръста на цените в последните 3-4 години. Така че още мога да добавя фактори. Да. През това време виждаме каква е статистиката в... Ето е тук тази статистика, която е 217%, в България 80%. Да, ако може да върнем, това е за последните 10 години. Аз за това се пошегувах с биткоина. Съвсем не е България в челната тройка или петица по отношение на ръста от 2010 до сега. Не са ни толкова чак, казвате, да. Скъпи жилищата, да. Макар че така изглеждат. Вашето мнение? Цената на биткоина какво определя? Вярата на хората в нея, тези, които го държат и го търгуват. То не е ли със всичко заради така? Ограничението. Имотите, хората при това увеличено парично предлагане, което се получи покрай COVID, след финансовата криза, обесценката на парите, виждаме хората вярват в имотите, вярват в това да имат жилище, да го държат инвестиционно или да го отдават под наем или да живеят в него. Това, което виждаме ние при нас с клиентите е, че има здравословно търсене от нормални хора. Кое е здравословно търсене? Идват си крайни клиенти, примерно 2008-2009 идваха англичани, ирландци, да. Купуваха имоти на килограм. Да. Банките дават кредитите срещу обстойно разглеждане на доходите, обстойна оценка на имотите. Като цяло съотношението на новоотпуснати кредити ипотечни за миналата година спрямо брутния вътрешен продукт е около 10%. В Чехия е около 35%. Може ли в суми да кажете? Около 20 милиарда при 200 милиарда брутния вътрешен продукт. Да. Да, грубо казано казвам. 20 само. Милиарда са кредитите? Които... Да, новоотпуснатите кредити. Говоря за новоотпуснати, които се... Съвсем грубо ви го казвам, в Чехия това отношение е 36%. 10-36% в Холандия, в някой западноевропейски страни. Но при нас започва 90%. Да се повишава, така ли? При нас има това съотношение. Един ръст, 1% е ръста
на това съотношение спрямо 2022. 1%. Да. Брутният вътрешен продукт расте, ликвидността в банките, спестяванията на фирми и домакинства в банките надхвърлят 125 милиарда лева. Салдото на кредитите е 68% от тези 125 милиарда. Добре, да отидем в Пловдив, за да видим примера там. Там цената на вече построените жилища се покачва с 4%. Това са данни на Националния статистически институт, но на новото строителство се пада почти, спада с почти 5%. На какво се дължи тази тенденция, ще разкаже Благой Бекриев. Здравей, Благо! Добро утро от Пловдив. До мен е Яна Хинкова, която е член на Националното сдружение брокери на имоти. Здравейте! Кажете ни, има една тенденция, която в момента се наблюдава. Защо цената на старото строителство изпревари тази на новопостроените апартаменти? Не мога да коментирам, че е изпревара, по-скоро се балансира. Мога да кажа само, че новото строителство се търси от определен сегмент клиенти. Това са млади хора, които искат да инвестират в по-големи зелени площи, в комплекси от затворен тип съответно, и предпочитат новото строителство. Докато старите монолити се търсят така от един по-висок тренд, чисто възрастов казвам, именно заради реалните квадратури на имотите. Старо или ново строителство все пак предпочитат хората? Различни са типажите клиенти, които предпочитат да купят, точно върху това визирам, да купят старо или ново строителство. Пак казвам, тренда между 25 и 35 предпочитат ново строителство. Какви са очакванията ви? Ще растат ли още цените и на кои имоти? Плавно може да кажем, че се покачват цените в сегмента на недвижими имоти в Пловдив. Не мога да определя, че в бъдещо време, т.е. влизайки в еврозоната, ние ще очакваме спад на цените. Имаме малко предлагане с сериозно търсене, плюс българи с доходи от чужбина. И на финала да ви попитам, има една друга аномалия на пазара на недвижими имоти в момента, която се наблюдава, и това е свързано с цените на наймите. Наймите също тръгнаха нагоре. На какво се дължи това? На увеличеното търсене. Приток на хора в Пловдив, град, който се развива с сериозни темпове, предполага увеличеното търсене на наймите. И тъй като през цялото време е показано това жилище, което да. В момента се отдава под наем. Точно. Каква е цената, ако не е тайна? Това е район Централен. Цената е 600 евро на тристаен монолитен апартамент, нова кооперация. Не е ли твърде висока? Има ли желаещи? Има желаещи, да. Има желаещи клиенти за такъв тип жилища. На финала кажете ми, какво включва това жилище? Баня, туалет не виждаме, кухня, трапезария в едно. Така, имаме две спални съответно, веранда и пирално помещение с гардеробна. Специално го отчитам това. Добре, много ви благодаря. Както разбрахте, наймите в Пловдив растат, но пък спадат наймите. Интересно, което е, че спадат наймите за търговските площи, халетата и складовите помещения. Много благодаря ти. Няколко въпроса от това, което чухме току-що. Първо, 600 евро, как ви се струва на вас на квадрат за това жилище в Пловдив? Това не е на квадрат, това е брутен наем. Ставаше въпрос за наемни взаимоотношения и имот под наем. Добре, не съм разбрал. 600 евро е, на мен ми се струва за район Централен в Пловдив, много добра цена. За найема. Добре, обаче дайте за квадратурата да говорим. Няма това... 600 евро в Пловдив със сигурност на квадратен метър, бъдете сигурни. Да. Цените за подобни жилища, които виждам, че даже са оборудвани и обзаведени, и то доста добре, едва ли ще може да намерите в този район под 1300-400. Нямам на представа. Квадрат, не съм, в центъра на Пловдив. Не съм специалист по Пловдив, но това, което знам от колегите е, че цените са средните около 1200-300 евро в града като цяло. А къде са най-скъпите жилища? Е, в София. Къде? В центъра на София? В централната част на София. Миналата година излязаха данни за сделки на 4000 евро на квадратен метър, които се случват, но това са единични случаи. Освен това, другите скъпи обекти са къщи, които са в подножието на Витоша. 4000 евро, това ли е така най-фрапиращата сума на квадрат, която сте чували? Вероятно има предлагане и за повече, но това е нещо, което се е случило реално и за това може да говорим. На това е изключена сделка. Да, другото да. Е... Иначе предлагане има със сигурност и на по-високи стойности и може да видите оферти и на по-високи стойности. А когато растат цените, какво се случва с качеството?
Обикновено човек и да може да си позволи, ще си го позволи, ако е хубаво. Ако мога аз да кажа, да. Значи ръста на цените си е породени от реално предлагане. Всеки ден става сериозно пазарене между купувачи. Те не растат от въздуха цените. Да. И има диференциация по квартали, както и колежката в Пловдив спомена. Едни хора търсят едни жилища, други търсят други. На панелките със сигурност не растат толкова много. Кварталите, които са близо до метро, се вдига цената, така че става... Но ето, вдига се цената на старите жилища да и започва да... Има някое такова много е скъпо. Видяхте, апартаментът е напълно обзаведен. Да. Значи, ако аз трябва да си отида да си го обзаведа, то апартамент трябва да изкарам 40 000 евро. Едно семейство, което, да речем, има доходи 5 000 лева домакинството, нали? 600 евро, една пета от прихода да, за жилище. Да, човек ако направи сметката и ги разсрочи да, в бъдещите години, може да се окаже, че е по-добре да си плащаш найма и да не си се занимавал. Има немалко тракийската икономическа зона в Пловдив, в София, аутсорсинг сегмента. Имайте предвид, че икономиката и заетостта е рекордно добра, доходите продължават да растат. И ако питате има ли рискове пред тези ръстове, нали, виждаме България не е уникално място, аз виждам риск евентуално през призмата на намаляване на заетостта. Ако тези програмисти, аутсорсинг, индустрия, пренасочване на производство в България понамалеят, тогава доходите на този сегмент хора... На жилищните имоти най-често? Да, просто хора с много добри доходи. Има не само програмисти, но да речем те могат да си позволят по-скъпи цени. А с кредитите какво става? При кредитите има... Ще се вдигат ли лихвите? Знаете ли, негово величество спестителя, 120 милиарда лева, стоят на почти нулева доходност в банките. И те продължават да растат. То даже подледнато, иначе не е и нулева доходност, ами е загуба, понеже инфлацията скача непрекъснато. Точно така, нулева реална доходност и номинална. Това, което се получава, че негово величество спестителя, българина, който или инвестира в имоти, или само държи в банките, спестяванията, защото са сигурни, реално финансира по-ниските лихви. Тъй като банките, като добавят 2,5 надбавка процента по ипотечен кредит, се връзва сметката, имат рекордни печалби и лихвите са най-ниски в Европа. На второ място след Малта сме. Докато продължаваме да сме дори да толкова спесовни. Дори да минем в еврото, да, докато продължава да расте ликвидността в банковата система, аз ви споменах 68% от спестяванията са отишли за кредити. Това е ролята на банките. Вземат пари от спестители, фирми и домакинства и ги дават. Този процент, 68%, е константен за миналите 5 години. Тоест, кредитите растат, но те растат, защото и се увеличават парите в банките. Имайте само предвид, да, кажете. Набързо да допълня, Диан, че около 50-55% е най-високия процент на сделки, случили с някакво кредитиране и това е София. В градове като Пловдив, Варна и Бургас този процент е 30-35. Останалите са спестяване. Ами да. Са спестяване. Тоест, на хората. Да, спестили са. Да, така че... Само не ми отговорихте на въпроса за качеството дали се е подобрило. Ето, например, в Пловдив е този спор, старо или ново строителство и то не е случайен този спор, според мен, на който станахме свидетели в интервюто на Благо Бекриев. Той не е случайен. Хората като че ли много не вярват на новото. Не е така. Със сигурност последните няколко години може да определим като един нов период, като качество на сградите и на обектите, които се завършват. Технологиите са много по-достъпни. Качеството на материалите и на суровините, които се вадят, се подобрява. А инвеститорите в тая посока наистина подобряват изпълнението. Не правят компромиси, вече казвате. Компромиси и повечето от предпочитаните сгради, когато се насочиш към ново строителство, са точно в този последен период. Иначе има няколко периода назад, ако се върнем, сгради, които са строени преди 2000-та, между 2000 и 2005-та, които са с мазилчици, такива пръскани. Да. Нали, има и при новото строителство различни ниво на качество. Но последните години със сигурност то се подобрява и дизайна, ако щете, се подобрява. Добре, много ви благодаря. Деян Василев, Добромир Ганев, обсъдихме какво се случва с пазара на имотите, кратки реклами и продължаваме с твоя ден.